Здравейте! В това видео ще научите как да създавате флаш-карти за час по английски език. Напишете точно и конкретно темата на картите, така също и описание на страните на картите. Изберете нивото на трудност, което искате. Изберете за каква възрастова група са картите. Може да зададете и език на картите, така също и техният брой. Натиснете "Генерирай карти". След малко изкуственият интелект ще генерира карти според вашите изисквания. Прегледайте ги и когато сте готови, може да ги запаметите. След като са съхранени, може да ги редактирате и форматирате по ваш избор. Когато сте готови, може да изпратите картите на вашите ученици.